финансиране. Но от този етап нататък има процес, който ще трае около 3 до 6 месеца, ако трябва да се произведе реален продукт и да се изчистят нещата, които ще доуточни истинския възложител. Не започвай с това, когато искаш да го продадеш на някой. За 6 месеца ли? За 3 до 6 месеца? Поне ги сведи до 3. Ние правим нещата по 3 критерия. Ефтино, бързо и качествено. Но само 2 от тях са актуални. Тоест, третия критерий. А каква е поддръжката на такова устройство? Ако си го закупя аз, трябва ли да се грижа за нещо или то винаги се работи? Единствено да изчистваш пръха от предната част на... Значи следващата версия с чистачка. Няма поддръжка. Какъв живот имат тия светодиоди? Имат ограничен ресурс, но на теория, на практика ще те надживее. Защо ще живее? Са шумове в токовете ли? В случая даже и токовете да ви се обрани чрез подходяща стабилизация на захранването. Ами това са мощни светодиоди, които са подложени интензивно старение, но че са полупроводникови елементи, които са вечни. Тоест зависи от това на какъв температурен режим са подложени. Ако не са подложени на висок температурен режим, както примерно процесорите на компютърите, също са полупроводникови елементи. И много рядко е да изгори даден процесор от нормална работа, т.е. ако не е пригряван. Ако прегрее, ще изгори. И тук е също нещо. Ако светодиода е сложен да работи в крайни режими, а тези не са сложени да работят в такива режими, т.е. ако той пригрява, ако не е предвидено адекватно охлаждане, а в случая целият заден панел на това нещо е охлаждащ за самите светодиоди, то е вечен. Реално светодиодните осветителни дела са вечни от към източник, от към елементна база, зависи от качеството на изработка на схемата, на самата електроника. Тоест, дали китайците са го размерили както трябва, дали е добре произведено, добре споено, пак зависи от процеса на разработка, т.е. от процес на производство. Но ако е добре направено, е вечно. Но това, което зависи от борките, е направено на 100%, защото е много. Защото това е лабораторен прототип, един вид. Когато правиш прототип, ти залагаш максимално. Така е един, че те средства ще фръхнат, като е гарба да е рошева. Окей. Предполагам, че тези диоди може да не закупуваме такива за производството, примерно на такава лампа. От скъпите смисъл. Искате може да се е примерно Home Cinema. Примерно да се вгради към Tom Clone или нещо. Какъв е ефектът, ако купим скъпи светодиоди? Ако забелязахте при демонстрацията, някакси зеленото беше изместено напълно вътре от другите червени и синия цвят. Това е защото от пълноцветния светодиод изгоряха зелените сегменти и трябваше да бъдат сменени трите светодиода. 3 по 12 евро, сърцетото заболя. Така, но китайските светодиоди не са толкова с... Как да кажа? Първо, честотата на цвета не е гарантирана при пълноцветните светодиоди, което е важно, ако нещо се ползва за видеоизображение. Там ефтини светодиоди ни вършат работа. Тоест, ако това ни е един пиксел, защото имаше и такива идеи на голямо видеотабло. И... Не, аз говоря интензитет на самата светлина, която се променя спрямо контраста и брайтнеса на самия. Тоест, дали може да ползваме по-ефтини светодиоди? Да. Може, да. За концерни не става дума, не за големи дискотечни, за кина. Има фирмата Кри прави такива, които са достъпни, но пак са скъпи, те са в порядка. На... Да, вече за видео изображение предполагам, че няма да се. 3-4 долара са пак. Са... Супер. Искате ли да чуем последната презентация и после вече може